казвам Такерс, до мен е флоп, нещо... Здравей, YouTube! В Пирбеге отново, на ПВП-то, така предложи флоп. Да. Да сложим монти, да ги почнем. И пускаме се в ПВП-то. Омага, няма никой. Да, няма никой. Не мога да прочитавайте на него, защото канала му тъп, аз съм го блокирал. Тук виждах, че нямаше никой преди 10 минути беше около лекцията. Да. Странно, никой няма. Да, това е държал. Има! Появи се един, ще го килна. Опа! Тяхте ли си какво се казва, мене? Направо го изкърчих от... Ако аз снимах клипа, ще видите, все едно съм хакер. Направо го изкърчих от земята. Защо не си направиш канал на телефона? Не знам, ще направя. Тук няма никой. Очаквахме, че щеш да е пълно. Да, очаквам, няма. Да, но то се отказа обратната. Да. И... Може да снимам на друго, може би... Ако искат... Може... Не знам... На Skywars? Не. На... Няма никой. На кого е? На какво? Идва един! Той иска тим! Някакъв отзад ме кила. Ники Хьоп. Има. Сори. То скача на високо! Отменяха. Нихак! Купил си флай. Купил си флай от сайта. Рилане! Пъса ли те фана, е? Ще малко. Който гледа този клип, дано да си знае една полука. Омага, то си взе едни голден гащи. Аре, без страхле. Омага! Си вземете една полука от клипа. Никога да не ви е бъс на ПВП. Запазете спокойствие и ги убийте. Толкова си на едно се, на помисля, че свети да се налага. Но никъде го и Еми... къде. Ой. То е бот ли? Аз нямам... Ела е бъс!
Заек. Мисля, то килмастер да опиона му взема млада, защото е яка. Давай. Аре го би. Давай да убий го, той е слаб. Аз го килнах. Няма ти им взеш главата. Йопне. It's Flamen! It's Flamen, да го убим, да го убим, да го убим, да го убим. Чакай. Да оставя, да се главата. Убих го! Ей! Ние сме най-добрите. Хора, YouTube съжаляваме, че няма такова меле, както се очакваше. Преди 10 минути, преди 10 хора, преди 10 минути имаше много хора, сега нищо. Ай меле между нас. Искаш ли? А? Ай меле между нас. Ай. Не искам. Почвам! Аз съм Козуни. Сега ще убия. За тебе! Кой бе? Той ми показва, че им. Си на малко кръв. Аз те скъпих. На колко си? Кажи честно. Аре сега тема Видях ти милето, което стана между Не е малко важно. ти приятели. Даш ме... Омага. Омага, съжалявам. Аре още го поне го убия. Добре. Не си Аз сега съм на малко, Аре дай поне да убийте. Ще килна. Аре дай ми се, бе. Ти... Ти... Бах на малко. Аз съм само едно сърце. 100 път съм на фул сърце и обещавам, ще килна. Аз съм едно сърце. Два пъти му взех. Тя му е яка, между другото, главата. Да, не умира. Два пъти ме взех. Нема кил, бе. Охо, двама! Елайте да въкилним, бе! Ей, дано да стане голямо меле, както те и продължава клипа. Да, ще го спрем ей сега, но веднага ще почнем друг. Няма да изпускам PvP-то. Няма да изпуснем PvP-то изобщо. Да, е. Давайте са двама. И така, няма да изпуснем мелето, така че ей сега ще го спрем и пак ще го пуснем. Добре. За повече екшен. Екшен, много екшен. Да, има екшен. Къде той е? Аз нямам меча. Ще го убия! Как ме уби? Това с лък ме уби! Той стреля безкрайно. Но оня гал, бай. Писна ми, бе. Как изстрелва толкова бързо с теб? Не знам, аре. Кила го! Вземи на оня гал, гай, бай, главата, защото му е яка. Чакай! Само главата ли те интересува? Станах на едно сърце. Имаше много яки айтеми това. Моята глава. Взех главата на Галбай. Аз взех главата на ебато и на гал, бай. Взех на Предатор. Той си би пробена, бай. Взех две пъпкин. Чакай да ги оставя. Взех лък с един, два, три, четири, три стака и няколко стрели. Няма да спрем. И хора, сега ще спрем